Чорбаджията рекла да дойдеш и ти. Магазина няма толкова работа.
другите дрехи, дето са от тях. Там паната, костюм. Ти, тия малко ли са? Тия болката ги носи за подзореза. Петърна подава там костюми и паната. А, мега ти, ти какво ме направи толкова много. В магазина няма толкова. Да могат да бъдат своите внуци и правнуци.